Тук е място да кажа за всички, за всички родители, защото знам, че се интересуват. За електронния прием на детските градини имаме пълна готовност. На 8 април ще бъде отворена системата. На 22 април е първото класиране и поетапно другите класирания. Както и днес публикуваме на сайта на общината, вече от 14 май за всички бъдещи първокласници на община Стара Загора. Сме абсолютно в готовност за електронния прием.